Здравейте, аз съм Теди, а вие сте с HD Sofia TV. Ще ви представя едни от най-интересните събития, които следват скоро, а вие ще решите кои от тях да посетите. Орлин Павлов представя за първи път новия си акустичен проект. В компанията на Ангел Дюгеров китара и Борислав Бояджиев перкуси, Орлин Павлов ще ни представи своята музика в страхотни нови аранжименти. На сцената на Ланмор Кино на 27 август от 19 часа и 30 минути. Цена на билетите между 12 и 15 лева. Макар че е лято и театрите са затворени, театралните постановки се разхождат боси по морето. Затова, ако сте близо до Варна, не се чудете, а отидете да си вземете необходимата доза духовна храна. Постановката е на Мариус Куркински и се казва «Мъжът на жена ми». Разказва се за оцеляването на една жена, изоставена още като дете. Сериозните неща от живота са погледнати от смешната им страна, а философските размисли допълват комичната картина. Участват Мария Сапунджиева, Веселин Анчев и Ненчо Илчев. Варна, Летен театър, на 28 август от 21 часа. Една от най-популярните съвременни сръбски поп-рок групи гостува в София. Това са SARS. Набират все по-голяма популярност и събират все по-голяма публика, предимно на териториите на Сърбия и Хърватска. Често феновете в залите наброяват между 8 и 10 хиляди души. Концертът у нас ще се състои на 29 август от 20 часа и 30 минути в Борисова градина. Цена на билетите между 15 и 25 лева. Legion Run – много повече от просто бягане. Това е преживяване за цял живот. Предизвикателства, които ще ви накарат да докажете на себе си, че можете и докъде сте готови да стигнете. Кал, бягане, скачане, висене, пълзене и най-вече огромно забавление. В София на 29 август. Лятна танцова работилница 2015 с програма и за деца. Основната цел на лятното издание е да предостави възможност на младите танцьори в страната да поддържат формата си и да развиват уменията си. Танцова работилница Dance It ще се проведе в просторните студия на Dance Station в Paradise Mall, третия етаж, булевард Черни връх 100 в София. От 24 август до 4 септември и ще включи специални курсове за деца. Последното за лятото винтидж градинско парти предстои. Отново голям базар с местни дизайнери и творци, много игри, забавления и ледени коктейли. Когато изкуството се докосне до природата, се получава нещо наистина красиво. На 30 август от 15 часа в градината на Лансапона Тайм библиотека. Най-голямото стендъп комеди шоу до момента – честит ми рожден ден с Иван Кирков. Той е един от най-добрите комедианти на Балканите и ще забавлява приятели, фенове и който още дойде на шоуто. Ако още не сте гледали стендъп комедия, можете да започнете с най-доброто – на 30 август от 21 часа на сцената на Студио 5. Стан
Колев е може би най-успелият български диджей с парчета, включени в легендарната компилация Буда Бар и в саундтрака на От место престъплението Майами. С групата си, каза Флейва, Стан Колев е достигнал върховете на денс класациите, а с сол парчетата си е сред най-продаваните артисти в диджейския MP3 портал Beatport. Можете да чуете какво ще ви предложи той на партито по случай рождения му ден на Какао Бич, Слънчев бряг, на 28 август от 23 часа. Up Outdoor Cinema на морето. Това е подвижно кино във формата на голф топка. Сгъваемата зала побира до 30 човека, има бар с напитки, а билетите се продават само на място и струват 10 лева. Прожекциите са по две всяка вечер, от 21 часа и 30 минути и от 23 часа. Интересното съоръжение в момента и до 10 септември ще остане в морския курорт Лозенец над малкия плаж Тарфа. А програмата за седмицата ще откриете в баровете в Лозенец, Градина, Созопол и Синеморец. Беглика Фест 2015. Програмата на фестивала пакетира акустичен и електронен звук за всяко ухо. Първият хедлайнер, австрийският диджей Дънгълбънд, ще пуска електросуинг, създаден за кикове и въртеливи движения. Ако музиката и танците не са ви достатъчни, Беглика ще запълни оставащите ви свободни минути с водни спортове, циркови кръжоци по жонглиране, въртене на пой, въздушна гимнастика и бънджи ластици. Няма да ви пуснат да си тръгнете и без да научите нещо. Ще има уроци по изработване на бижута, сувенири, кукли, сапуни, месене на хляб и свирене на гайда. Всичко това и още интересни занимания между 27 и 30 август край язовир Голям Беглик в Родопите. Благодаря ви, че бяхте с нас. Очаквайте още нови предложения и останете с програмата на HD Sofia TV.